Бизнес, който се извършва онлайн, който използва дигитални платформи и инструменти, за да предостави продукти и услуги на потребители от целия свят, се нарича онлайн бизнес. Основното, което различава онлайн бизнесът от традиционния бизнес, е, че всички действия, от придобиването на клиента до извършването на продажба, се случва онлайн. И докато предлаганите продукти и услуги могат да варират в широки граници, всички онлайн бизнеси споделят общата нужда от интернет технологии, за да достигат до своите клиенти, да менажират операции и да печелят. Някои онлайн бизнеси са ексклузивно онлайн, докато други имат и дейност на физическа локация. Ето и нашите идеи за онлайн бизнес. Wellness Coaching. С повишен фокус върху здравето и благосъстоянието, онлайн обучението за wellness е процъфтяваща област. Това включва предоставяне на персонализирани съвети относно диета, упражнения, управление на стреса и драча. Сертифицирането в сфера, свързана с здравето, и добрите междуличностни умения са важни. Стартовите разходи са минимални, до голяма степен изразходвани за маркетинг и сертифициране, ако е необходимо. Печалбите ви могат да бъдат значителни в зависимост от вашата клиентска база и тарифите на сесиите. Дока, фриланс, писател, редактор. Предлагането на вашите услуги за писане или редактиране като фрилансър може да бъде пълноценна възможност за онлайн бизнес. Това може да включва писане на статии, публикации в блогове, уеб съдържание или редактиране на ръкописи. Ще ви трябват силни умения за писане и граматика и евентуално портфолиото от работа. Разходите за стартиране са ниски, изискват главно компютър и интернет връзка. Печалбите варират значително в зависимост от вида писане или редактиране, сложността на работата и бюджета на клиента. Трета, афилиейт маркетинг. Партньорският маркетинг е когато популяризирате продукти на друга компания и получавате комисионна за всяка продажба, направена чрез вашата специална връзка. Това изисква създаване на платформа, като блог или акаунта в социални медии, където можете да споделяте тези връзки. Това също включва разбиране на нуждите и интересите на вашата аудитория за популяризиране на подходящи продукти. Стартовите разходи, главно за настройка и популяризиране на вашата платформа, могат да варират, но като цяло са ниски. Печалбите обикновено са процент от всяка продажба, направена чрез вашите партньорски връзки. И въпреки, че могат да започнат ниско, успешните партньорски търговци могат да спечелят значителни приходи. Четвърти, гласови услуги. Ако имате добър глас и отлично владеете езика и произношението, предлагането на гласови услуги може да бъде печелившо начинание. Този бизнес включва предоставяне на глас зад кадър за видеореклами, анимационни филми, подкасти, аудиокниги и дръж. Първоначалните разходи включват качествен микрофон и софтуер за редактиране на звук. Не се изисква специално образование, но гласовият коучинг може да бъде от полза. Печалбите зависят от размера и броя на проектите. Пети пункт. Дигитална маркетингова агенция. Много фирми преминават към дигитални платформи, увеличавайки нуждата от дигитални маркетингови услуги. Създаването на агенция за дигитален маркетинг включва предлагане на услуги като SEO, PPC, маркетинг в социалните медии, създаване на съдържание и така нататък. Първоначалните разходи са ниски, но доброто разбиране на стратегиите за дигитален маркетинг е от съществено значение. Печалбите обикновено се основават на наемни клиенти и такси за проекти. Често виртуален организатор на събития. Пандемията породи виртуални събития и тенденцията изглежда ще продължи. Планирането на виртуални събития може да включва организиране на онлайн конференции, уебинари или социални събития. Ще ви трябват силни организационни умения и познаване на платформите за виртуални събития. Стартовите разходи са минимални, като основният разход е маркетинг. Печалбите могат да бъдат на събитие или на база задържане. 7. Дистанционна техническа поддръжка. С нарастването на използването на технологии, нараства и нуждата от техническа поддръжка. Стартирането на отдалечен бизнес за техническа поддръжка включва подпомагане на клиентите с техните технически проблеми по интернет. Ще ви трябва добро разбиране на често срещани технически проблеми и решения. Стартовите разходи, предимно за добра компютърна настройка и софтуер, са умерени. Печалбите зависят от броя на клиентите и почасовите цени. 8. Създател на онлайн курсове.
Ако имате опит в определена област, създаването и продажбата на онлайн курсове може да бъде печелившо начинание. Това включва разработване на учебна програма, записване на видеоклипове с инструкции и маркетинг на вашия курс на платформи като Udemy, Thinkific, Teachable или вашия собствен уебсайт. Първоначалните разходи включват добра камера за запис, евентуално микрофон и всеки необходим софтуер. Печалбите са за продаден курс и могат да бъдат доста високи, ако вашият курс привлича много студенти. 9. Виртуален асистент. Като виртуален асистент, вие ще предоставяте административни услуги на клиенти от отдалечено място. Това може да включва отговаряне на имейли, насрочване на срещи или управление на социални медии. Добрата организация и комуникационните умения са от съществено значение, както и владеенето на общ офис, софтуер или SaaS програми. Разходите за стартиране са минимални, до голяма степен за добра компютърна настройка. Печалбите обикновено са на час и могат да варират в широки граници, в зависимост от сложността на задачите и бюджета на клиента. 10. Създател на UGC съдържание инфлуенсъри. UGC създателите разработват съдържание въз основа на информация от аудиторията или тенденции. Това може да включва създаване на видеоклипове в TikTok или Instagram, влогове в YouTube или потоци в Twitch. Необходимите умения включват креативност, разбиране на платформите на социалните медии и потенциално редактиране на видео. Стартовите разходи, които могат да включват добра камера и софтуер за редактиране, могат да варират, но обикновено са ниски до умерени. Печалбите могат да бъдат значителни, ако вашето съдържание придобие популярност, идвайки от приходи от реклами, спонсорство и дарения от фенове. 11. Продажба на хендмейд продукти. Ако сте особено хитри, продажбата на ръчно изработени продукти би била страхотна онлайн бизнес идея за вас. Независимо дали правите бижута, рамки за картини или мебели, един от начините да монетизирате занаятчийските си умения е да продавате продукти онлайн. Ръчно изработените стоки са страхотна индустрия за творци и дори постижима бизнес идея за деца. Докато можете да използвате платформи като Craigslist или Etsy, вашият собствен онлайн магазин ще ви даде повече контрол и ще улесни проследяването и изпълнението на поръчките. 12. Стартирайте дропшипинг бизнес. Мислите, че имате нужда от склад, пълен с инвентар, за да управлявате собствен бизнес? Помисли отново. Дропшипингът е чудесен начин да започнете бизнес с ограничен бюджет. Можете да започнете работа, като вземете вече съществуващ продукт от доставчик и го накарате да се погрижи за неща като опаковане или изпълнение. Този процес ви позволява да прескочите много препятствия, които може да ви пречат да започнете свой собствен бизнес. По-важното е, че дропшипингът елиминира риска да разберете, че няма пазар за вашия продукт, след като сте инвестирали в огромна поръчка от производител или доставчик. Стартирането на онлайн бизнес е вълнуваща перспектива. С правилната идея, ясен план и силна работна етика можете да създадете процъфтяващо предприятие на процъфтяващия дигитален пазар.